малките, както и всеки един от нас ще си подкрепя един друг. Аз лично не лефтвам, така че лефтваш Ти си ти в случая. ти си за мен една предателка. Добре, може да говориш Да. каквото си пожелаеш. Аз Ти смятам, че каза, съм се ти раздала каза, прекалено много. ти каза За на Трайков. месец съм Трайков, ти хвърлила чакай, чакай. 30к. Така че аз съм си Не чиста пред говори себе тази си. глупа. Ще говоря за Ти каза каквото на искам. Трайков, Ти се качваш Кирил, тук и говориш лъжи. Никой не те е обиждал и никой не те е плюл. По не абсолютно напротив, никакъв начин. не Не, напротив, аз напротив. бях там. Това, че ти приемаш мнението на хората като обида, не значи, че е обида. Ти го приемаш така. Това, че някой се е Ти, засегнал от твоето поведение и е казал, че няма да хвърля повече, не значи, че те обижда, не значи, че напуска отбора. абе, Ние не напускаме отбора, отбора си остава, той ще бъде в нашото био и ще си днеска продължаваме да Денис, си подкрепяме всички останали. днеска Денис каза, аз повече няма да съм в този отбор. Не е вярно. Мога да Няма споделя как да не лайфа на мога Денис да. Аз да не и съм той глупав да го човек, аз каже. да не съм глух. Денис С може да се Трайков, качи и да го каже. с Трайков бяхме на лайфа и каза повече не искам да имам нищо общо с този отбор. Не, Денис каза, че не иска да има нищо общо с Кирил Авджиев. Не е Не, казал напротив. с отбора. Не, напротив. Аз мисля да ви блокирам и двамата. Това е лично твое решение. Хората виждат как стоят нещата и така нататък. Така е. Заради някакъв тапанар, вие отидахте да защитавате него. Браво. Аз нямам какво да кажа повече. Да си кажеш. Пълни предатели, човек. Това са пълни предатели.